Корлеоне! Дон Трибунезе. Защо ми взимате от яйцата, Дон Корлеоне? Искате да се чукаме с яйца ли с вас? Да се чукнем. Да се чукнем? После се чукне и Теди. Ще чукнете и Теди? Да. Кой? Вие? Що аз? Защо не? Вие? Браво. За първи път търпя поражение. Това козунак ли? Да. В Италия му казваме козиняк. Ако искате, аз ще изям белтъка, че има висок холестерол. Между другото, в началото ми казахте доктор Леоне. Ако върнете, ще разберете. Дон Корлеоне, не съм ви казал. Доктор Леоне, гледайте внимателно. Моля ви. Доктор Леоне, не съм ви казал. Казахте ми доктор Леоне. Бонжурно, пертути, рагаци. E Pippo Inzaghi, Allegro Vivace, e piccolo cappuccino, della смъртоносено Слапанда. Аз съм Дон Корлеоне, босът на мафията. Живея в Люлин, панелната Венеция. В Люлин, България. Даради. Живеят много италиани. Мъчно ми е, мъчно. Даже един мой братовчет, Дон Алисио Божини, има двустаен апартамент на кооперативния пазар. Обаче оня ден му разбили апартаментуте. Добре, че от полицията хванаха крадеца. Вижте какво пише в протокола за разпит. На обвиняемия бяха представени неопровержими доказателства срещу него, следствие на което от вълнение му текна кръв от носа и му паднаха 4 зъба. Мама мия, санта симплисика. Сега да обърна малко внимание на великденските празници в България. Извинете. Между другото, в Италия пълне магнез бетон и го хвърляме в море. Вчера за първи път празнувах Великден в България. Как беше? Даже се боядисаха яйцата. След световете вече идва и ред на цветя на яйцата. Не като Вие имате много странни традиции за Великден. Така е. Вчера един ме пита, имаш ли бияч? Аз му казах, да, имам. Братовчет ми Луиджи от Сицилия. Между другото, на Великден гледах телевизия. Пуснах си БНТ. Да? И какво стана? Искам да ви кажа, че програмата на БНТ е убийствена. Що? Убила е повече хора от цялата италианска мафия. Както и да е. Трябва да се държи сериозно. Да. В 12 часа, събота срещу неделя, отидох на църква. Какво стана? Гледам един човек с корона. Да. И с дълга бяла брада. Е. Всички му целуват ръка. Да. Викам си, той е от нашите. Капо ди тути, капи. Да. Запознахме се и той ми вика, приятно ми е, патриарх Максим. Да. Ти как се казваш, ми вика. А ти какво? Аз му викам, искаш да знаеш името ми.
Между другото, Венко, имаш много поздрави от патриарх Максим. Между другото, каза, че тази дълга коса става за калугер. Слави, ти си изяден за поклисар. Той е патриарх голям шегаджия. Що? Каже ми страшен вид за папата. Какъв е той? Защо папата поздравява много така хората, ето така, множеството, така? Как? Що? Защото показва на атеистите среден пръст на 5 език. Така. Това е, мама. Разбрах. След официалната част реших малко да разпусна. Къде отиде? На бар. Какво стана? Барах хора. Барах си. Да, разбирам, пората. Да. Бар. Да. На входа охраната ме спира. Не можах да влезе половин час. Он ми вика фейс контрол. Да ти видя мутрата. Казвам му, какво ще ме гледаш? Ти си по-голяма мутра от мен. Да. Искам да ви кажа, че българките са много красиви жени. В бара се запознах с една красавица. Проведохме много интелектуален разговор. Тя ме попита: чичка. Тя имала дефект в кofra. Да. Добре ли? Питам да добре ли? Да, добре. Имала дефект в кofra. Казала, че чичка. Тя била много интересно момиче. Чичковите чернотиви. Представа, че е да обърна езика на тази чичка. Да, и какво ти казах? Чичка, имаше кинт. Имаше кинт. А ти какво каза? Викам, маче, слушай внимателно. Аз съм толкова богат, че даже и камъните ми, бъбриците са ми сваровски. Добре ли? Добре, супер. Говорите ли сте? Добре ли, а? Да. Поговорихме си половин час и накрая мацката ми каза: Чичка. Каза ми чичка. Какво ти каза? То няма спиране. Тук ми излезе пластиката. Добре ли? Добре. Добре. Казах чичка. Чиче! Викам, чакай, ма! Чичка! Изчакай ме за момент. Да. Отивам да си напудря носа. Викам, не дей! Губи контрол, когато те няма! Не дей! Добре ли? Добре, как? Що не бе ми за... Защото си птичка. Чиче! След тая свалка забих и още една маска. Бабата, дето следи на туалетната. Не следи, а седи. Тя следи. Следи седейки. Да. Професионална деформация. Тя каза ли птичка или не те вика набора? Тя вика: ей, мъж... Къде ходиш, ми пиш? Вие да не сте брати с сестра. Вика: добре ли, Добре. Така, един от клиентите ме пита: ай, брато, верно ли така ви тая стара госпожа? Ти какво вика? Вика му: не бе, ама много ми напомня за Ювентус.